И така, здравейте хора, аз съм отново Николай от PC Games BG. Ето, обещах ви, че ще има поредица и на Game Dev Tycoon и това е първи епизод. Така, първо да си видим настройките. Много е силно, е така е добре. Сега направих една игра, за да ви да запозна с играта. Я направо да започваме. Но, ето, имаме туториал. Ами аз предлагам да не го скипваме. Така, започваме с бизнеса, да правим игри. Това е главната цел на тази игра, да правим игри. Добре дошли в Game Dev Tycoon, това е симулация, транспорт, баг, така. И в следващите 30 години, във си нещо. Отново едно welcome и сега правим company name. Естествено, че PC Games BG. Николай. Така, мъж. Да видим. Тук сега може да разполагаме с няколко скина на играчи. И така, никой не прилича на мен. Е така ще един път е. Сега, ето виждате, правил съм 3 сейфа, сам да разбера играта, що за игра е. Този път започваме тук. Да, ще изтриям. Моля се. Така, поздравления ни дават, че сме започнали. Добре, окей. Така. Сега, ето вече ни излиза опция да направим нова игра. Сега не учи как се прави игра. Графики, така. Значи, гейм, как ще се казва, играта ни първата. Само да видя с какви... С това ми... Да, Жан. Заглавие с едно. И платформи. Разполагаме с G64. Това какво? И PC. Сега. G64 разполага с мишка. И с CD устройство ми изчезва. Но за него да направим една игра струва 20 000, а ние имаме 70 000 ето тук. А за PC е 5 000, но това е по-харесваната от тази. Добре. Значи първо избираме... Какво избираме? Спорт, да. Спортна симулация. Платформа PC. Как ще се казва играта? SPD, примерно. SPD Нью Йорк Сити. Айде. Сега може да не бъде на текстова база или на 2D графики. Така, аз мисля, че ще бъде по-добре да бъде на 2D графика. Значи точно в едно, значи един вид най-слабата. Но той ще ни струва 10 000, отколкото текстовата база ще бъде 5. Така, нека да започнем високо да се поцели малко. И избираме 2D графика. Нещо, значи откриха ни бъг. Откри ни си бъг и дизайн. Окей. Значи, сега тук имаме Engine, Gameplay, Story Quest. Значи енджина на играта ще бъде толкова. Геймплея толкова. Сега това е първа игра. И Story Quest за едно такова винаги трябва да е най-малко. В смисъл, геймплея трябва да бъде най-много. Гордо, ето така. Хайде сега да видим. Да, добре. Значи имаме кръгчета за бъгове, дизайн, технология и ресърч. Това е ресърч на какво. Сега много ни се получи диалози. Та игра, аз мисля... Ето. Level дизайн, понеже имаме първо ниво, Article Intelligence. Да, айде. Така, дизайн, технология, ресърч.
Research. Това ще помогне след това за оправяне на бъговете. Та сега. И тук имаме нещо ново. 2D графика и Basic Sound. Още 5 крайни му бръсват. Затова World Design. Айде ще бъде толкова. Графиката, разбира се, добра. Саунда. Предвид факта, че в момента се намирам в някоя далечна година, имате ясна представа за какво става въпрос. Така, добре. Значи готово. Да, знаем, че е готова. И сега трябва да изчакаме да ни изчисти бъговете. Вижте какъв хубав офис имаме. Гараж. Който е абсолютно на баща ни, защото автомобил, гаджени, ключове, отверки. Чакайте малко още почакаме, може да ни качи нещо. Тук има Pong, една великолепна игра. Тук нещо почна да свърши. Няма да чакаме, финишираме. И сега ни дават оценка за играта. В смисъл сега ни казват, че какви са... Значи най-важно са дизайн и технологията. Тук сега колко ще качим левели. Графика, така, по-бързо малко. Да, релизваме ги играта. Хайде сега. Оценки. Сега да видим. 6. Добре, като за първи игра. Тук 5. Добре. 5. Значи, Quad Game Big Star Games. Добре. False Bit Short Games. Окей. Доволен съм като за първи път. PC Games BG. Доколкото знам, ето сега почват продажби. Така. Добре. Така, на всеки 4 седмици или на един месец ние плащаме наем. До момента мисля, че $8000 мисля, че с това. Айде, лево, не знам. Би трябвало са долу. Ето вижте, Monthly Cost. Вече доста продаваме от играта. Има 57. Така. 575. Това не са Research. Какво е Research? Вече да видим. Нямахме 22 точки Research. Сега може да направим... Да. Рейсинг. Понеже аз съм голям. Ето, значи с точките Research правим нови неща. Така играта още продължава да се върви. Много бързо минава времето. Година първа, месец седми, седмица вече трета. Research Complete. Значи пише, че това е най-разпространението в момента. Така започваме нова игра. Този път ще направим Space Action. Това още се качило, но ние си държим на PC-то. Пак 2D графика. Engine-ът, тук Story Quest за Space Action е важен. И геймплей е много важен. Айде. 56 хиляди продажби имам. Диалози. Толкова. Article Intelligence и лево дизайн. Така. И сега да видим. Ама аз не я кръстих. Ние ще се казва игра номер 2. Що как не? Саунд, айде малко. И графиката. Така. Извинете. Чакай малко. Миналата игра получи доста повече. Не доста да е, но... навлиза някаква японска компания Nintendo. Nintendo е тук, но нали с цел избягване на авторски права е Nintendo. Айде може да ни дадеш една дизайнерска.
2 бъга откри, сега трябва да си го правим. Добре, айде. И потегли тази игра. Нов рекорд за относно технологиите, вижте докъде скачихме. Сега следват оценките. Не. Така, 8 дано да 6, както миналата игра. Тук следователно, ако получим 6, добре. Значи, екшън, космоса и екшън е добра комбинация, добре. 4, не е лошо, но не е добра. За името нещо. Така, пускаме да се продава, ето и тя тръгва успешно. Добре. Ето, днеска е пусната Nintendo. Това мисля, че е Nintendo NES. В Япония се е познат като нещо Capcom или нещо такова беше. Nintendo Capcom, нещо такова в... имам си фенове. Добре, благодаря. Значи вече си имаме фенове, браво. Но в Европа и Западна Америка, Северна Америка се казва Nintendo NES. Мисля, че е Capcom, нещо такова. Така ние за какво се бавим? Contact Work. Какви сте работи? Това значи мисля, че допълнителна работа. Значи... Не, това едва ще се справим. Добре, ще спечелим 13к. Айде, можеш наш. Айде. Айде още малко. Добре, готови сме. Печелихме 13к. Браво на нас. Джейсън пак. 9000 копия. Продавахме този път. Само да ви агент историто. 5.25 и тази от 5.25. 9.1. 8. Таня по-добра. Разсърд сега. Да си разсърчим. Това е много. Не. За момента не. Направо правя още една игра и спирам епизода. Значи, този път ще бъде рейсинг. Отново симулатор. Отново PC. И ще се казва F1 92. Но 92. Все една година. 2D графика, разбира се. Енджинът тук. Story Quest абсолютно никакво. И геймплей. И нямам дизайн нещо играта. Диалози абсолютно никакви. Левел дизайн. Ето така. Камерите лечета. Така. 2 бъга. World Design. Така. Бръмченето на колите искам да се слуша. График. Добре, релизната е вече конзолата. Така, сега само да изчистим бъговете. Намираме още точка за дизайн. И още една точка за дизайн. И още една точка за дизайн. И още една. Браво. Това ще бъде рекордния за дизайн. Така. И качваме левели. Вижте какво става. Релизваме играта, сега да видим оценките. Да, винаги първо. Така. И така, първата оценка е 5. Втората оценка ще е пак 5. Добре. Третата 7. Красиво. Beautiful. И последната 6. Така нам да изчислявам в средния успех на играта. Сега ще проследим продажбите и ще спра епизода.
10 000 вече. Това вече ни е рекорда. Браво, тази игра ни дига в небето. Имаме 100к. Мисля, че ако задлъжнем сме надолу, нали, с банкрут, да банкрутираме и ни трябва да сме минус 50 или 100к. Не знам точно колко, но надяваме се ние да не стигаме до там. Тази игра е разтоварваща. Да знаете само, още няма клип по другите участници в отбора. 17 000 юнитс. Добре. Няма клипове от другите от отбора, защото един сам пауза, че така си ни тече времето. Да сейфнем. Сейфва се и така няма клипчето от другите от... Чакай малко.